Като заговорихме за БСП, Крум Зарков беше избран за лидер на партията. Общо взето да помете, да загаси лампите. Малко така се получи при него. Но да ви попитам, той покрай кампанията и след избора си върна някои от старите лица в партията. Един от тях е Сергей Станишев. Защо според вас? Виждайки всички разправи и крамоли вътре в БСП през годините, Крум, според мен цели да събере всички, за да няма вътрешно напрежение и вътрешен проблем, за да може той нещо да прави спокойно. Да укрути противоборствата, лобитата и затова покани най-разнородни хора, които през годините са били едни срещу други. Опит да си осигури вътрешен мир и спокойствие, което е лош знак навън към разширяване на БСП, към избиратели, други, нови и така нататък. Защото ти какво им казваш? Връщам старите, не предлагам нищо ново. Аз подходих точно обратно. Времето показа, че не беше добър ход, но ето, аз подходих точно обратно.